Пред многобройната публика на летище Бършен край Сливен участниците демонстрираха майсторски умения зад вулана. В състезанието участваха 38 пилоти, включително и лидерът в Drift King of Europe Павлин Пенев. Участие взеха и миналогодишните шампиони в двата класа Pro 1 Стефан Стефанов и Pro 2 Иван Бошков. В момента Бошков води в румънския шампионат в клас Pro 2. Иван Бошков е най-новата надежда в българския дрифт шампионат и ще вземе участие в клас Pro 1. В майсторския клас победи Павлин Пенев. Четирите кръга от шампионата ще се проведат в три града. Втория ще бъде в София, третия отново в Сливен, а финалният четвърти кръг във Варна. Тази година нов момент бе дрифт такси, което даде възможност на любителите на дрифта да се повозят и да изпитат духа на състезанието. Организатор на проявата бе автомобилен спортен клуб Скорпион с подкрепата на община Сливен и спонсори.